Казвам се Станко Попов, да, началник съм на станцията, на която сте в момента. Копитото от 2000-та година, преди това съм работил 20 години на подобна станция. Изобщо целият ми трудов стаж е преминал в национално управление радио и телевизионни станции. Това е най-големия като мащаб радио и телевизионен център на Балканите. Общите линии символ на информация. От една планина по-хубаво нещо, както пее и Висоцки, е друга планина. Отгоре нещата изглеждат по различен начин. Някои дребни неща не се виждат, вижда се мащаба. Вижда се, че София се разраства и то с доста бързи темпове. Както като гледаш малко дете и всеки ден си с него, не можеш да видиш колко е пораснал. Същото и с София. Преди имаше Ангел Кънчев 5, клуба на артистите, на художниците, имаше Кравай, имаше Ялта, след това се появи НДК, сега има Молове. София е един исторически много добре сложен град. Има такава история, която в общи линии се започва да изграждат наново.